И така, за това нещо имаме на FIFA Mobile. Втори епизод. Не съжалявам, защото не съм снимал много отдавна. Това е просто заради... Не знам заради какво, но просто не съм снимал отдавна. Съжалявам за което. Ще има по-често клипове. Клин. No. Хора, какво беше ми? What? Хора, това значи да колко е рядко. Значи в този епизод ще играем горе-долу само машина. Чакайте, искам си да снимам. Скринито. Хора, пишите да ви този видео сте яко. И да започнем с матча. Ще играем на Attack Mode. Това нещо. Така. И почваме. Хора, не стана гол. Не. Хора. Това е положението. Очаквайте геймплей на Paladins. Малко лаги, ама. Какво да се прави? И тук трябваше да има фал, ама съдята, нали, много знае и нямаше фал. Давай, тичай, трябва да се тренирам в областта. Ето, първият гол за тях. Не знам срещу кой играя, ама с силнички. Линк в описанието оставям в предишния клип, може да се върнете да видите. И съжалявам отново, че не е имал много клипове, но просто няма как. Тук! Мега мазното воле. С пуки. Пуки. Хора, ако играе някой в FIFA 17, може да ми изпрати името си и да играем двамата в FIFA 17 и да се насладим на играта. Майко, ще вкара! Бат. Няма фал! Трябваше да стига топката. Вижте ги симулират! Знаете ли колко съм добър по корнерите? Значи,
Това беше първото време. Не искаш да изиграя само един матч, защото няма толкова много време. Имам време само за един матч. Имам време само за един матч. Не, имах. И хора, очаквайте епизоди на Блокада 3D с Kills. И втория гол за Реал Мадрид! Стискайте палча, ги бием, хора! Те са и могат да играят тя обаче. Силнички са. Не бе, мой! Къ? Новия ми футболист? Да, новия ми футболист. Не съм го тренирал още. Той е от отбора. Ама още не се е присъединил. Какъв ти фал? Как да се прави? Корнер. Мразя корнерите. Ама ги обичам, когато аз ги изпълнявам, защото аз съм много добър по корнерите и не вкараха. Те са мега кривите. О, сърби ме носа! Ей, засада! Какво мазно щеше да стане? Тук целта е да се подават. Корнер. Казах корнер, бе. Чуле! Ако искам да вкарам. Значи така, хора, това беше всичко от този матч. И се надявам да ви хареса, да изпечелих новия герой. Герой, пак аз, футболист, бе. И чакайте, има още малко. Имаме да отворим 3. Отваряме на акове. 66 лавера. Най-накрая е така, хора, това беше всичко този клип. Надявам се да ви хареса. Ако е така, оставете по един лайк, пишете долу в коментарите и се абонирайте за моят канал. Поръчка сме и ще се видим в следващия клип.